Добре. Така, здравейте на всички, добър ден на фентази футбол маняците, на феновете на FPL Fantasy Manager и разбира се на българския футбол. Имаме страхотна изненада за вас. С нас е един от най-добрите играчи в FPL Fantasy Manager и настоящ капитан на Ботев Пловдив, Лъчезар Балтанов. Здравей, Лъчо, много ти благодаря за поканата, за това, че прие поканата да участваш с нас. Как си ти, как се чувстваш и какво е настроението преди мача ви за първенството? Здравейте първо на вас и на вашите фенове, така мога да съм изрека. Как съм? Добре съм, всичко наред. Очаквам с търпение да дойде мача, естествено да победим отбора на Берое, имаме възможности сили и да може точно така да ми донесе повече точки в играта. Добре, чудесно. След малко ще насочи вниманието и към твой отбор. Ще го покажем на екрана, да могат всички да го видят. Аз към те питам някои въпроса. Ти напоследък феновете в нашата игра доста обсъждат теб, Тодор Неделев, Християн Василев, Емил Мартинов. Вие сте също с хората, които ни дават допълнителна мотивация да развием играта още по-добре и така да може все повече фенове да се радват. А ти от кога играеш FPL Fantasy Manager? Мисля, че от началото още. Добре. Някой ми спомена, не помня кой точно, мисля, че даже тук в отбора някой от момчетата спомена, че има такава игра и така ми допадна ми идеята да си направиш един отбор. Интересно е наистина да следиш всеки кръг какво се случва. Естествено има и симпатия, аз познавам доста от момчетата. Така, иначе в България съм от 15 години вече по група и наистина интересно е и всеки един кръг следа да видя какво се случи, правя промени, както виждате. Да, добре, само да те попитам, имате, ти кажа, че познаваш и доста от момчета, когато си правиш твоя отбор, така повече на приятелства, лични симпатии с твоите приятели, съотборници, или се стремиш да натрупаш възможно най-голям брой точки? Ами не ми било фикс идея да трупам, нали, възможно най-много точки. Да, имам и много приятели в отбора, но така гледам и кои футболисти в каква форма естествено се намират. И си ги слагам. Както знаем, има избор за капитан, който ти дава по две точки. Естествено гледам кой може да отбележи. Понякога ми се е случвало, имам спомни да се сложи и вратар капитан, като имам някакво предчувствие, че няма да пусне гол. И ти е така, донесъл че вратаря така доста добър брой точки, предполагам. Да, да. Не помня колко точно, но така, добри точки ми донесе. Добре, чудесно, Лъчо, да те попитам. Има ли закачки помежду ви относно играта? Нали, кой ще бъде капитан? Кой ще избере в отбора си? Тошко Неделев от Ботев е и най-скъпия халф в играта, струва 11,5 милиона. Говорите ли си за тия неща? Можеш ли за няколко секунди да разкажеш така вътре в отбора? Имате ли закачки, съперничество? Кой ти е най-големият? Така, кой е човека, с който най-много ти искаш да победиш в играта? Има доста закачки, защото ние си имаме една така, нали, може да се прави една лига, която е да. От отбора, но мисля, че 7-8 момчета участваме. Има закачки, ние между другото мисля, че с Тошко така най-често сме на първо и второ място в нашата лига и така с него най-много се конкурираме. Да. Тъй, че може би с него ми е така най-интересно да има някаква интрига и конкуренция и се надявам естествено така, пак казвам наистина едно много приятно забавление и заедно се забавляваме с лекарите, да има базите естествено, като видим примерно край на кръга, кой е най-много точки, кой е най-малко, този, който е с най-малко обира шегите и закачките, тъй, че общо взето. Добре, чудесно, много добре звучи. Направо ми се иска и аз да бъда част, но за съжаление, нали, аз съм част от фенските лиги. Сега искам да използвам момента специално да те поздравя от двама твои приятели, които изключително много те уважават. За съжаление, не можаха да се включат и двамата. Първо да те попитам, знаеш ли кой е играча, който държи рекорда за най-много точки в един матч като футболист в FPL Fantasy Manager? Има 3 гола и една асистенция в един матч. Ще се сетиш ли? Ми ще кажа, аз съм симпатии да не е Тошко Неделев. Не. Футболистът с най-много точки е бивш футболист на Берое. Това е Борислав Цонев, който направи в един матч 3 гола и една асистенция и направи около 20 точки. Използвам възможността да те поздравя от името на Ради и Боби Цоневи, които са наши много добри приятели и така. Не знам дали с тях се съревноваваш, също така трупат доста сериозно количество точки всеки кръг. И преди съм обръщал внимание, че съм ги срещал, нали, наистина. Да. От това, нали, скоро не съм ги виждал и не сме се чували да го коментираме.
Но благодаря за поздравите и от, тук да се възползвам от вашето така видео включване, да ги поздравя и тях. Благодаря и от тяхно име и от наше име. Разбира се, съвсем скоро през септември ще стартираме Лигата на професионалистите и разбира се, бихме искали ти да си част от, от тази игра. Ще споменем повече детайли, когато вече сме готови с графика. В общи линии Лигата на професионалистите ти ще се изправи срещу един професионален футболист. Ще поканите и двамата вашите фенове да се включат в твоите или в неговата стая. И победителя от двубоя ще бъде този, който неговите фенове имат по-голям среден брой точки от двете стаи, които имат. Yes. Така че, супер. Каним те да участваш, за нас ще бъде чест. Предварително с теб си говорихме, че ще участваш, така че ще се радваме. Нашата цел всъщност в FF Stars е да направим българското първенство по-гледаемо. Напоследък има по-голяма резултатност, мачовете са много по-интересни, равностойни. Вчера също видяхме хубави мачове, така че много ще се радваме и чрез нас просто феновете да са по-близко до вас и да имат това усещане, че се носи на терена. Супер! Радвам се, за което дано наистина и се подобрява по този начин и нивото като цяло на българския футбол, да има интересни мачове, повече до последно битка, кой ще бъде шампион, кой ще бъде в Лига Европа, в зона Европа. Да, Боже, наистина и все повече хора да видят българския футбол. Да, това се надяваме и ние, затова ще фърлим всички усилия първо да създадем невероятен продукт и след това да разчитаме на вас, вие да създадете този продукт на терена и всички заедно да се радваме на любимата ни игра. Сега, отварям твоя отбор, Лъчо, фамозните, кръг 3. Чудесно име си избрал. Надявам се след кръга твой отбор да още по-фамозен. В класирането все още си на топ местата. Виждам, че си избрал Матия Куриор, който ти е донесъл 8 точки. Салина си Кръстев от Лок Пловдив и Славия. Чакаш Янко Георгиев, Тодор Неделев капитан. Това с твоите са отборници от Ботев. Също така Мартин Камбуров, Васил Шопов от ЦСКА 1948 и двама защитници на Берое, Стоянов и Мезак. Така, на първо място да те попитам, предполагам, че си избрал Тодор Неделев за капитан, защото вярваш в победата на твой отбор срещу Берое и очакваш ли всъщност Тодор Неделев да се разпише в този двубой? Аз, както казвам, съм симпатии към Тошко и доста често го славам капитан, защото всеки знае неговите възможности и в тази игра, като дава възможност да се тръпат точките по две, като е капитан, да. Доста често го славам, за да може да ми носи повече точки. Пък от състава, който каза моя състав, се надявам днес двамата шитници на Бърят, които съм избрал, да не ми да носят много точки. Да. Ако може да следващия кръг. Добре, Християн Василев, предполагам, че го познаваш, вратаря на Берое. Да. Той така е доста сериозен и той в нашата игра. Дори той е сложил себе си като вратар и двама защитници на Берое. Така че с него със сигурност се конкурирате. Показва доста сериозни познания в фентази футбола. Искам да те помоля и да поздравиш Тодор Неделев от името на целия екип на FF Stars. Пожелаваме успехи на теб и на него през сезона и ще следим с интерес вашата така битка-борба. И се надявам наистина чрез играта така да имате доста сериозно конкуриране помежду си. Да, виждам. И разбира се да бъдете в топ 10-те позиции в края на сезона, не само между професионалните футболисти Лъчо, но и между всички фенове. Не знам дали знаеш, над 17 000 човека играят тази игра. Ти ми каза преди, като се чухам преди това, наистина. Поздравления, надявам се станат още повече. Да, а ти си в топ 5 измежду тези 17 000, така че още веднъж поздравления за силното представяне. И накрая, тъй като ти обещах да сме кратки и да не те задържаме прекалено дълго, да кажеш все пак за сезона на Ботев в чисто футболно естество, какви са вашите цели, твоите лични цели и как очакваш да се развие шампионата за вашия отбор? Ние винаги се стремим да сме колкото се може по-напред в класирането. В момента е още рано да кажем. Все пак е само втори кръг. Да. Стои трети. Но Ботев е един клуб, който винаги е бил с традиции. Винаги целите са били да бъде в челните места. Надявам се, че и тази година няма да бъде по-различно. Моите цели винаги са били високи. Където и да съм бил, където и да съм играл. Вече доста години съм Ботев. Всяка една година, като почва сезона, винаги си поставяме високи цели. Надявам се, тази година можем да ги изпълним. Да постигнем едно участие в Европа, да колко се може да стига по-далеч за турнира за Купата на България. Все пак този турнир в последните години
доста често стигахме полуфинали, финали. Пожелавам си, естествено, да сме живи и здрави. Имате и традиции там, да. А сега, може би пък Ботев Пловдив имаше най-трудната, има най-трудната програма в първите три кръга, според мен и според екипа на FF Stars. Така, доста трудни мачове с Локо Пловдив, с ЦСКА, сега с Берое. Така че, надявам се наистина да постигнете вашите цели и да стигнете и колкото може по-напред в купата на България. Да, но... И да дадете здрав отпор, разбира се, на другите силни отбори в А-група. Ми започнахме добре с победа над нашия градски съперник Локомотив Пловдив. Имахме шанс, дай да не три точки, ама поне точка зем на армията. Наистина мал шанс в последната минута. Успяха ми отблежат гол, но сега е важен матч с Берое. Ако вземем три точки, мисля така, че е едно добро начало, след наистина тежката програма, която имаме. После да ни даде един тласък, за да ни е по-лесно по-натън. Да, надявам се и аз. Ти си един от силните характери в българския футбол, така един от лидерите на отбора. Така че пожелавам ти да бъдеш и ти доста значима част от успехите на отбора. И разбира се, да завършим със следното. Ще те поканя, аз, не само аз, целия екип на FF Stars, да направим заедно един подкаст преди кръг 5, 6 или 7, просто да кажеш твоите виждания за кръга, кои играчи смяташ, че се представят най-добре. И така, като човек, който е, освен че е професионален футболист и експерт на темата БГ футбол, така да помогнеш на нашите фенове да направят по-добър избор, би ли приел такава покана? Естествено, няма проблем. Разбира се, просто нямам думи да изразя благодарността на цялата фентази футбол общност в България, че има и хора и футболисти като теб, които и малко по-близо до феновете с тази игра, нали, състезаваме заедно и се съревноваваме. И ти пожелаваме, извинявай, че те тръгна да казваш нещо. Не, ще да кажа, наистина приятно е да има повече фенове така игра, да има, както се казва, нали, това е хубаво, естествено, както каза, между нас има шеги и закачки, естествено, това е един вид и така, да натрупаш, да направиш хубав отбор, да накрая на сезона, предполагам, че има и някакви награди от ваша страна. Има, да, футболни фланелки, да, топки, билети за мачове на националния отбор. Супер, това е един спомен и вече не знам, трета година ли играта, не си спомням точно. Да, ние FF Stars от този сезон така взехме продукта в наши ръце, ние ще го развиваме, но да, преди няколко сезона започва самата игра. Да, супер, всичко, няма проблем от моя страна. Пожелавам на вашите, нали, фенове почитатели са живи и здрави и да играят по-лучи играта. Чудесно. Благодаря ти, на теб ти пожелавам успех не само в този кръг, но и в кръговете до края на сезона. Надявам се да останеш най-вече здрав, за да мога да показваш и да водиш отбора на терена. И разбира се, съвсем скоро ще свържем с теб, за да направим този подкаст. И поздрави от цялата фентази футбол общност към теб. Мерси, още един път поздрави от мен. Да се живи здраве.